Здравейте на всички! Днес е ден 15, понеделник. В тренировката беше гради и трицепс. Така чувствам се чудесно, перфектно. Но аз се чувствах така в фитнеса, докато тренирах за трицепс. Тъй като днес може би беше една от най-тегавите тренировки за трицепс. Просто така се получи. Пък и аз малко така помогнах това да се случи, като направих някои супер серии, които не бяха в програмата. Но това няма никакво значение. Важното е, че тренировката беше добра. Кардиото беше окей. Пак отново. Отново пробвам тези кардиотренировки, които са заложени в самия велоаргометър. Качвам около 160 пулс. И така, държа го там. Това ме изпотява страшно много. Тя машината сама наглася съпротивлението. И това е в общи линии от тренировката. Сега в момента съм втори ден от така наречените от мен тегави 3 дена, тъй като вчера бяха крака, днес гърди и трицепс, утре гръб и бицепс. Но какво се прави? След това има 2 дена почивка, които не знам как ще оползотворя. Сега в тази програма не съм имал 2 дни поредни без фитнес, само с кардио. Та ще видим. Не се чувствам много така хайпнат за тези 2 почивни дни, тъй като ми харесва да ходя на фитнес. И така. От днес, между другото, започнах да приемам хранителни добавки. Това са креатин и глутамин. Нищо особено. Креатинче и глутаминче по една мерителна лъжица, по 5 грама преди и след тренировка. Разбърквам във вода. Креатин така за сила. Разбрах, че е добре. Глутамин като катаболитен. What? Не знам как се казва точно. Да не ти се разпадат мускулите, тъй като да разпадат по дяволите. При тежки тренировки днес не съм така окей, не знам какво говоря много. Какво исках да кажа? Тъй като при тежки тренировки има шанс, вместо да изгаряш само мазнини, да изгаряш и мускулна маса, тъй като след тренировка и по време на тренировката тялото извлича глутамина, който е аминокиселина, го извлича директно от мускулите и след тренировка нивата му са поне 50% по-малко, отколкото е нормалното им ниво. Затова е хубаво да се приема. Много добър за възстановяване. Както, не знам колко е вярно, но четох, че стимулира и хормона на растежа. Синтеза на белтъци. Което е страхотно. Така че доста се чувствам хайпнат спрямо използването на тези 2 добавки. А и днес така в фитнеса имах като че ли по-голяма сила. Доста така силно на бенч прес правих с 20 кг по дяволите. Не съм вярвал, че стигна 20 кг толкова бързо. Бяха 6 повторения. Така бях по програма, 6 повторения, кой ти ги дава, както се казва. Така че, да, доста съм хайпнат. Не ми харесва да ги пия. Вкуса, не би казал, че има вкус. Всъщност няма вкус. Кофица за пиене. Да, не са чак толкова кофти. Просто така малко остатката, че ли между зъбите частици от креатина. Въпреки, че го разбърквам доста добре. Но това е нищо общо сравнение с положителните ефекти, които оказва. Така че това е положението. Исках да кажа нещо за едни фетбърнери, които съм взимал преди една година, когато купувах и тези 2 хранителни добавки. Ето тези фетбърнери. На Universal Fatburners се казват. Изключително ефтини са. Не са много ефтини, не? Това е
По-лошо нещо не съм помирисвал през живота си. Има тук още останали. Не знам преди как съм ги пил. Но сега със сигурност не би ги пил. Сани... Не прилича на... Прилича на нещо шоколадово, ако трябва да съм честен. Ако мога да ги видите. Прилича нещо шоколадово, но... Вонята им отвратителна, не са филмирани таблетки. Не знам какви таблетки са всъщност, но смърдят ужасно, трудно се преглъщат и са отвратителни, съдържат, сега ще гледа какво, хром, холин, тук нещо от късната етикета, не мога прочета, лен, лизин, лецитин, бетаин, инозин. Нямам никаква представа какви са тези неща. Така че това няма да го пия по никакъв повод. Отвратително е. Ако някой иска да си купи нещо подобно, някакъв фетбърнер, не дейте никога да си купувате това. Отвратително е. Поне на вкус. За действието не мога да ви кажа. Но това е, което имам да кажа относно хранителните добавки. Да, искам да взема протеин, тъй като мога да свърши. Харесвам си един така ефтин протеин на Amix. Сигурно него ще взема, но все още така разглеждам за протеин така около 50 лева. Това говорим за поне да е 900 грама. Или мисля, че беше 906, 960. Не мога сета, но там някъде около килограма. Така. Това е в общи линии. Утре, както казах, гръб и бицепс. Гръб и бицепс, така ми харесва да тренирам. Чувствам се по-голям след като тренирам гръб и бицепс, така че така, хайпнат съм за утре. Така че това беше от мене. Аз отивам да хапна. С вас ще се видим отново утре.